Така, одеве отворих четири пакетчета, обаче се оказа, че са недостатъчно. Това е котешки пясък. Ванкат марка. И затова сега отварям още три пакетчета. Просто не можах да се напълнят генчетата както трябва. Изобщо не можах да прецена колко пясък ми е нужен. Понеже вчера всеки ден слагам 3-4 броя, обаче вчера не служих и то просто се върви. Което е да... Не, просто не можах да се напълнят генчетата. Бях турил вчера, нямаше да е така, но аз не остана време, просто се приморих. Така. Готово.